В интерес на истината, с това попадение на практика Славия продължава серията си. Да не... Разбира се, последната промяна е включването на Веселин Марчев по десния фланг на атаката. Въобще много играчи с статут на титуляри не се появиха в игра за Локомотив Пловдив в миналия кръг. Бяха съхранени за този матч. Разбира се, някои от тях бяха и наказани. Имат много сериозни проблеми след центрирания. Сега Йомо се пребори. Но бързо топката му бе отнета. Дуелът между Славия и Локомотив Пловдив противопоставя и двама сръбски такция през зимната пауза, с което да повиши и нивото на Локомотив Пловдив. Разбира се, трябва да отбележим, че Локомотив Пловдив в момента се бори за достигане на бараж за евротурнирите, но все пак, поглеждайки играта на тима, има някои забележки в тук. Димо Бакалов изравнява резултата. Човекът в фокус за... Минчев. Хубаво подаване на Минчев за Цветанов. Изпреваряне той от Муса. Марчев. Назад към Иван Минчев. Стефан Велев сблъска се там с Мохамед Муса. Все пак успя да си върне притежанието на топката. Размениха пасове с Иван Минчев. Буна. Банович. Хубав пас на Банович за Анте. Мина този пас на Минчев за Момчу Цветанов. Антони Милина не е играл с топката, с ръце. Тъй като нито един от изстрелите на Славия от дистанция не попадна в обсега на неговата врата. Разбира се, този удар, който отправи Момчил Цветанов след грешката на Муса Мохамед, Анте Аралица. За това претендираше Веселин Марчев, че неговият съотборник в предни позиции не е изкочил пред защитника, както в тази ситуация направи Момчил Цветанов. Опита се да продължи за Момчил Цветанов, не бе най-доброто докосване от Стефан Велев. Стефан Велев отлично познава на Славия. Малко не му достигна в тази ситуация. Границата на наказателното поле. Иначе много хубаво бе пласирано подаването на Иван Минчев в зона, в която би трябвало да се намира Милчо Ангелов, за да може той да играе с глава. Страхотен пробив на Янис Карабелов, но пък загуби контрол върху топката в един момент. Аралица към Муса Мохамед. Подаване в наказателното поле от коли Веселин Марчев. И това ще бъде Карабелов. Надясно към Шукуаров.
Центриране на Шукларов към далечната града. Намества се там Мохамед Муса. Това ще бъде Анов. Настъпи топката Ивайло Димитров и не успя да я върне в краката на Янис Карабелов. След което извършва нарушение. Напускането на Владислав Озунов несъмнено се отвори много повече работа за Янис Карабелов в дефанзивен план. В моментите, в които Славия атакува, Янис Карабелов е единствен пред защитата на и показва съвсем друг футбол. Се представя на много високо ниво в последната година, след идването на Загорчич в Славия, след като сръбският специалист пое юздите в белия клуб. Ивайло Димитров е вкарал 19 попадения в всички турнири. Това... Ивайло Димитров. Фаулиране от Муса Мохамед. Михалевич. Фаулиран бе. Локомотив е на 4 минути от трета победа.